Човек, ниско. Няма значение, че е ниско. Просто подход. Те са два, бе. Чака втори. Таки за Саро. Сега си е ба майката. Че върни, че да е па. Ще върне лошо. Хай си. Тук е много дърво. Ще го разкараме сега с това. Ветка ще го качи. С този подход не мога качи без лебедка. Никакъв шанс. Да много скача. Селе! Не е така. Нещо за